Парламентарната комисия по здравеопазване отхвърли на първо четене проекта за бюджета на Националната здравноосигурителна каса за следващата година. Това стана с 4 гласа за, 5 против и 9 въздържали се. Как обаче пациентските организации у нас гледат на проекта бюджета, в който са заложени над 1 милиард лева повече средства за здравеопазване? С този въпрос отиваме сега към Благой Бекриев. Благо, здравей! Добър ден! Най-много пари в проектобюджета са заложени за болниците. Над 3 милиарда и половина лева. За лекарства, медицински изделия и диетични храни за специални медицински цели са предвидени над 2 милиарда лева. До мен сега е Елисавета Котова, която е председател на Националната асоциация на деца болни от диабет. Как разчитате този бюджет и предвижда се профилактичния пакет за здраве да се разшири от до година? Виждате ли в този пакет да са заложени повече профилактични прегледи за диабетно болните? Ами, честно казано, аз нямам много доверие на това, което се залага като бюджет, защото всяка година бюджетът е достатъчно висок и голям, а в същото време пари не стигат. Това, което съм казала и в предишни интервюта, за мен лично и не само за мен, пари в здравната каса има, но не се разходват по правилния начин. И винаги сме давали от нас, като пациентски организации, сме давали предложения, защото в крайна сметка ние сме ползвателите и ние сме хората, които най-добре можем да кажем кое е в повече и на кое трябва да се обърне повече внимание и да се вложат повече пари там. Едно от нещата, например, е начина на изписване на инсулин. Защото тук при изписването на инсулин в момента начина по който се изписва също се харчат пари, без да има мисъл. Защо го казвам? Затова, защото инсулина, който се изписва, и ти трябва да го получиш в точно определена дата. Ако не го получиш в точно определената дата на последващ етап, започва да тече от този момент нататък. А с новите терапии, които имаме в България, стигнали са и до нас и ги имаме и благодарим за което, този инсулин, ти играеш с инсулина, ти не поставяш една и съща доза. И в случая на теб ти изостава едно количество, което ти имаш. И не е нужно да стои в хладилника ти. И в един момент ти няма какво да го направиш. Той се натрупва и се получава едно натрупване на инсулин. Това са едни пари, които лежат. Защо го давам като пример? Защото това са едни пари, които лежат в хладилниците ни. А също време няма инсулин. За какво друго настоявате да бъде заложено в бюджета на здравната каса за до година? Това, което в момента липсва, това, от което пациентите, диабетно болните са лишени? Ами, говорим за най-вече при пациенти след 18 годишна възраст, защото до 18 години при тях е малко по-оликотено всичко. И получаването на достъп до прегледи, и получаването и достъп до консумативи е по-оликотен режим. Докато при навършване на 18 години, там е катастрофата, защото там вече влизаш в една система, в която едва ли не ти се изликувал и не е толкова важно да получаваш всичко това, което си получавал до 18 години. Тук... Реално парите стигат ли до пациента? Ами за мен не. За мен лично не. Специално пак говорим за пациенти след 18 години. Къде отиват според вас? Не знам. И ние това питаме. Къде отиват парите? На финала е само да кажем... Но ето виждаме, че болници продължават да искат да се откриват нови болници и да се харчат едни пари отново. Хем частна болница, хем пари от здравна каса. До кога така? И на финала само да покажем, вие сте изпратили писмо, нека да обърнем към камерата, писмо до министъра на здравеопазването професор Хинков, до председателя на комисията по здравеопазване към Министерски съвет, до управителя на здравната каса и до омбудсмана на републиката. Какъв е призива? За какво настоявате с това писмо? Ами, това писмо го внесохме на 14 ноември, Световния ден на диабета, с Българска асоциация диабет. Съвместно внесохме това писмо, с което искаме 5 точки. Адекватен достъп до инсулин за всеки инсулинозависим пациент, приемственост в здравната грижа след навършване на 18 години, допускане на нови иновативни технологии в контрол на диабета и олекотен до тях достъп. Създаване на национален диабетен регистър, който вие знаете го настояваме години наред и все още го няма. Осигуряване на системно проследяване за промени здравния статус на хората с диабет. Отговор все още чакаме, няма. Чакаме. Добре, благодаря ви. Асоциацията на диабетно болните чака и повече средства в бюджета за до година, за да могат реално средствата да стигат наистина до пациентите, твърдят от организацията.
за тази информация. Доколкото аз се запознах с параметрите на бюджета за здраве, има доста сериозно увеличение на средствата